Ние подпомагаме проекти, които допринасят за увеличаването на горския фонд. Целта ни е да помогнем за създаването на горски култури чрез залесяване. Европейски пари за българското село по програма за развитие на селските райони. Кандидатствайте по горските мерки 122, 223 и 226 да обновим българската гора, да опазим гората от пожари. Програма за развитие на селските райони.